Добър ден, здравейте и добре дошли заедно с мен в това видео, в което ще говорим за един 32 годишен мой клиент, случай на хазартна зависимост, който избрах, понеже считам, че тая проблематика тя наистина има своето място и така често срещана, бих казал. Преди да започна с презентацията, няколко общи думи, генерално за случаите на зависимост, което няма как да кажем абсолютно всичко, но поне основните неща. Едно от основните неща е, че зависимостите имат общи елементи, но не може да се работи с всяка една по един и същи начин. И ние трябва да се опитаме да намерим кои са всъщност механизмите, които задвижват тази зависимост. Нещо, което наистина ми се иска да кажа накратко, не знам доколко ще успея, но не ми се искаше да го пренебрегвам, че най-често в тези случаи особено с нас първо се свързват близките на клиента. Най-често те се свързват с психолога и представят една картина, в която вече нещата са излезли извън контрол. Просто вече няма понасене и те затова търсят някой, който да помогне. Като тук критично важно е да се подчертае, вече пред тези хора не, но на тези, които те първо търсят информация, че добре това да се направи по-рано, а не да се чака последния момент, защото вече търпението на самите на роднинския кръг вече е изчерпано. Обаче те са в ежедневен контакт с клиента, който в тези негативи, които се случват, може да засили още повече неговата зависимост. Реално погледнато. И така се получава един омагьосан кръг, в който на пръв поглед няма излизане. Да им обърнем внимание на роднините, че тяхните действия всъщност наистина имат много голямо значение за работата, за самия човек и техните негативи са разбираеми, обаче ние търсим подкрепа и тая подкрепа може да дойде не само от специалиста, но и от хората около него. Нещо друго, което е много важно още, е как всъщност клиента влиза в работата и тук имаме основно два пътя, по който може да влезе. Клиента осъзнава проблема, иска да се работи и е мотивиран, което е най-добрият вариант от двата. Или клиента не осъзнава проблема, той смята, че може да се справи, че не е нужно да ползва специализирана помощ и изцяло тая работа се движи по линията на близките, които посещават кабинета и настояват да се започне работа. Като в този случай аз поне обяснявам на хората много реалистично, че това не е повод да не се работи, но ние започваме от много далечно ниво и ако все пак клиента склони да дойде и то нееднократно, защото някой път просто идва човек и казва няма да идваме толкова. Но в други случаи хората все пак са склонни да направят няколко посещения, въпреки че не вярват, че има някакъв проблем. И в този случай работата трябва да започне по-далеч, като ние се опитаме да чуем техните проблеми извън тази зависимост, защото да, фокусът е върху нея, обаче има много други неща, които съпъстват живота на един човек и неговото ежедневие, които пък да ни заведат до зависимостта в някакъв момент, но това трябва да се знае и хората трябва да са наясно с него, защото те идват с очакването сега веднага тук нещо да стане. Надявам се, че това не са били излишни неща за вас. Аз ги казвам, защото те наистина имат много важна роля. Макар и самата работа да не е започнала в случая, който презентирам сега, пък и по принцип, това са въпроси, които имат много важно отношение. По темата на хазартната зависимост ние имахме един човек, който всъщност беше от първия тип, който ви представих. Той самия осъзнаваше този проблем, искаше да се справи
Така беше много ресурсен човек, който беше прекрасно, разбира се. И до голяма степен, нали, спомогна тая работа да приключи по добър начин, според мен. Въпросът, от който тръгнахме с него, ние използвахме EMDR терапия и в презентацията аз ще ви разкажа и за нея, но това е една, както и в други видеа съм ви казал, това са често комплексни проблематики, които не могат да се решат просто от нали, по един признак да се работи. И нещо много основно искам сега да ви спра вниманието на него, от което ние тръгнахме с този клиент. И това важно нещо е какво всъщност стои за тая зависимост. Това е въпрос, който наистина има много централно място в тази работа и отново е въпрос, който е дълга топка. Макар да го казваме сега набързичко, но това е една дълга топка, която се следва своя процес, който ние трябва да изследваме заедно с клиента и той няма как да стане, ако той не ни е партньор в този процес. И човека трябва да го разбира точно по този начин. Обикновено това са неща, които имат една повърхностна част и клиента примерно казва това, което стои, прямо с какво. Обаче в много моменти всъщност той дори и не може да каже. Той казва, не знам какво се случва. И ако ние подминем тая част и директно започнем да работим с тая зависимост, това е една работа, която не е много сигурно как точно ще завърши. Затова ключовия момент, повтарям го още веднъж, просто защото това е много важно, е какво стои за това състояние. Кои са тези спусъци, които задействат твоята зависимост? Или какви са моментите, в които тя става особено настоятелна, особено силна става това желание ти да отидеш в казиното и да изиграеш прямо днеска 5000 лева. И този процес, както ви споменах, трябва да се изследва, защото човека той наистина чувства една невъзможност да отговори. Той ще даде някакъв отговор, но дали това е реалният отговор, който ние трябва да получим, е друг въпрос. И аз затова казах, че тук ние трябва да имаме много търпение и да научим човека, че той също трябва да го има това търпение, когато работи с този фрагмент. Във времето, в което течеше нашата работа, ние успяхме да се придвижим, да го изследваме, както вече ви споменах. И едно от нещата, до които стигнахме всъщност, е, че за тая зависимост стои едно желание аз да бъда сред другите, да преживея адреналин, да имам цел и малко да се задвижа това е нещо, което сега казвам по този начин, но реално то беше нещо, около което също работихме, нещо, което трябваше да научим заедно, че всъщност този човек, той като цяло има склонност да бъде импулсен. Него го задвижва импулса, той вярва на този импулс, че първо трябва сега да отиде да се купи стереоуредба и казва, аз толкова много работя и толкова се блъскам и имам правото да се удовлетворя от време на време някое желание, той не е семейен. И макар да звучи сега много елементарно, нали, тая част, която сега ви очертах, тя звучи много елементарно. Обаче точно поради нейната елементарност от една страна и от това, че човекът той просто го е приел, че е по този начин, нали, той много не се замисля върху това. Всъщност са едни от основните, поне при него, спусъци, които задействат това моментно желание аз да отида и нещо да преживея. Пропусна да кажа, че това е един човек, който е изключително натоварен. Той работи доста динамична професия. Много наистина няма никакво време за себе си в една възраст, което може би това не трябва да е точно по този начин.
И тогава всъщност този импулс взима връх. И наистина беше точно по този начин. Та когато ние си набелязахме вече тези параметри, по които да тръгнем, разбира се, аз не казвам, че това е изцяло хазартната зависимост. Не бих го твърдял в никакво положение на нещата. Просто казвам, че в този случай тези спусъци ние сме ги открили, ние сме си ги намерили и най-вероятно сме пропуснали още много други. Но тези сме си ги намерили. И оттам започна нашата работа с EMDR терапията, която, ако бяхме започнали веднага, най-вероятно нямаше да се получи по този начин, защото нали, в края на краища EMDR работи, но трябва да има ясна структура в какво точно ще се работи. А в случаите на зависимост, както вече ви споменах, това не е точно по този начин. Има някои неща зад тая зависимост, които стоят и които трябва първо те да се намерят. И в нашата работа с EMDR ние започнахме от настоящето, избрахме тая структура, най-вече поради факта, че това са неща по-актуални за клиента сега. Може би, ако се спомните за част от другите видеа, аз там също съм ви казал, че е възможно да се започне с миналите травматични елементи, защото все пак тая зависимост, тя носи някакъв травматизъм. Или от настоящето, с ясната идея, че после ние трябва да работим отново миналата травматология. И в случая ние започнахме от настоящето в една сесия, която до голяма степен всъщност извади нещата, които ви споменах в последствие, нали, за тая импулсност, за това, че всъщност този човек, той е малко така организиран, малко импулсно, че той извън работата си не поддържа структура, той е малко хаотичен, което може би едно и също с импулсността, не знам дали е точно по този начин. Но това са неща, които до голяма степен изляха в EMDR сесията. И тогава, когато всъщност аз се почувствам самотен, аз отивам там, защото това е едно място, което ми удовлетворява нуждата да бъда с някого и да правя нещо значимо, защото в неговата глава това е нещо значимо. И той, разбира се, не отива с цел да изхарчи 5000 лева. Той отива просто защото го задвижва импулса. Той казва, ще отива за малко и ще се върна, обаче, както можем да предположим, това не е точно така. Нещо друго, което също работихме в EMDR, на което аз ще го резюмирам, няма да ви разказвам самите EMDR сесия, по-скоро нали, това, което е излязло от тях, може би е по-важно. И това едно от нещата е, кое всъщност те кара да вярваш, че не можеш да изградиш връзки, които не са импулсни. Защото той в личния си живот, както ви споменах, нещата не са много окей. Кое те кара да вярваш, че не можеш да направиш това? Това беше един много фундаментална част на нашата работа. И когато тези неща много горе вече бяха забелязани, това, което всъщност не оставаше, е ние да се опитаме заедно с него да структурираме ежедневието по един по-функционален начин, по един по-добър начин да се структура, за да няма този импулсен характер, защото той присъства от гледна точка на това, че няма структура. Тогава, когато има структура, нали, този импулс вече не е толкова пробивен, няма тая сила да те задвижи точно по този начин. Роднинския кръг в този случай не беше толкова определящ, пак казвам, това беше един ресурсен клиент, който осъзнаваше какво се случва. Така че в този случай не е бил определящ, което не означава, че по принцип не е важен. И тогава, когато клиента вече се умя да конструира по по-добър начин, разбира се, това не стана изведнъж, правихме опити, така полека, постепенно. Когато успя да конструира това ежедневие по малко по-функционален начин, той започна да се здобива и с първите резултати от това, които го окуражиха, и това всъщност е може би най-важният момент тогава, когато самият човек стигне до нещо, което за него е важно и той вижда резултат. И това всъщност го кара и да продължи.
мисля, че това бяха най-важните неща в този случай. Разбира се, още много може да се каже, но все пак това е видеоматериал. Аз не искам той да става половин час, за да не ви отекчаем излишно. Смятам, че казахме най-важното при този 32 годишен човек, с който работихме, и мисля, че той върви по своя път вече. Самия факт, че този импулс е управляем, това е нещо според мен голямо, и човекът, той ще се намери своя начин, по който да го прави. Това не е задължително, трябва да бъде подкрепено на всяка цена. Нали, след като той вече е съумял да го наработи като умение и като да се превърне в навик в един момент. Добре, аз много ви благодаря, че бяхте заедно с мен в това видео. Надявам се то да е било полезно за вас и за хора, които търсят информация в това отношение. Трябва да помним, че няма магичен начин, че няма еднопосочен билет към това дадено нещо да се преодолее. Това наистина е една системна работа и тя трябва да бъде много, много партньорска работа. Макар да звучи изтъркано, но реално е по този начин. Благодаря ви. Ще се видим в някои от следващите ми видеа. Ако те са ви харесали и ги намирате за интересни, може да следите моя канал в YouTube, както и публикациите в webpsycho.com и Facebook Терапия и психометрия. Благодаря ви още веднъж. До нови срещи!